крепостта на Мадарския конник, на Мадарското плато. Обърнете внимание между старата и новата зидария. Това е допълнително подзиждано. Дали това е било крепост в този смисъл, в който ние го разбираме, или просто военен пункт за наблюдение, е въпрос. Защото тук няма вода. Колко би издържала тази крепост без вода? Вероятно това е било някакво укрепление. Което в последствие откраднато. И ако потърсите камъните от това укрепление, ще ги намерите някъде долу по къщите, по дворовете на хората. Билките нямат нужда от крепост. Се възхитим на труда, който е кипял тук някога. Опа, билки. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти. Сега ще дъвча една. Благодаря ти. С благодарност. Укрепление. Най-вероятно това е било това тук. Което ние сега наричаме крепост. Във всеки случай, знаете колко народ се е трудил тук под това жарко слънце. С примитивни средства за труд. Тук някой е направил светилище. Най-вероятно, вижте, това може би е било нещо като храм. И най-вероятно е бил храм. Влезем вътре през вратата на този храм, който е ориентиран изток-запад. Да си представим свещено служенето, което е протичало тук. Защо са пари оставени тук? Какво ще имат парите с... Чуйте пиленцата. Красота. Чист въздух, сянка. Грех. Там, където има слънце, там има сянка. Там, където има сянка, има и грех. Фифиротка. Даже две. Чакай да видим дали ще избягва. Не, не избягва. Не, не избягва. Чакай, чакай да видим. Ето, не е страх. Не е страх. О, мечка фифиротка. Я, ела тук. Ела да те погаля. О, не бяга.
Благодаря ти, Фифиротке, че не бягаш. Благодаря ти, Билчице, че ставаш част от мене. Да вдишаме така въздух, че да ни се завие свят. Да изпънеме гърбовете. Да погледнем небето, макар и осеяно със следи. Нека това клипче ви бъде послание от крепостта на Мадара, където тук някога е имало хора, които са правили крепост. Крепост, пост, репост. Предавам ви усещанията си. Оградено. Тук има опити за самоубийства, както и нещастни случаи. Заради това са го оградили. Долу под нас има пещерата. Ще има възможност и при първа възможност ще ви покажа как изглежда пещерата, в която музиканти изпълняват свои произведения. Ето там е хижата, ето там е място, откъдето се качихме. Това е хотел. Чувате жаби крякат, очаква някой комар или мушица. Виждате една сянка на един извънземен, която ви маха до следващия клип.